Кой няма право на 30% отстъпка при заплащането на електронен фиш? Всички знаете, че ако си заплатите фиша в 14-дневен срок след като ви бъде връчен, можете да ползвате 30% отстъпка от стойността на глобата. Кой обаче няма право на това обезщетение? Тук имаме поредното безумие в закона. Не обезщетение, естествено, а отстъпка. Тук имаме поредното безумие в закона и аз моля абсолютно всички, които са изпаднали в тази ситуация, да се свържат с мен, за да се опитаме да направим някаква промяна. За какво става въпрос? Тези хора, чието автомобили са засечени да шофират с превишена скорост, получават електронния фиш на името на собственика, но ако не е управлявал собственика, той има право да заведе този, който е управлявал автомобила и чрез декларация да прехвърли отговорността върху него. Тази декларация обаче се обработва изключително бавно и ако в срока преди обработването на декларацията от служителите на КАТ тази кола отново бъде засечена, този път управлявана от нейния собственик, на него му се налага двойна глоба при условията на повторност. След това той има две възможности. За да използва 30% отстъпка, да заплати глобата в 14-дневен срок или да обжалва. Ако обжалва тази глоба, делото влиза в съда и се протака естествено много повече от 14 дни. Освен всичко останало, законът казва, че ако обжалваш, нямаш право на тази отстъпка. В тази ситуация обаче този човек няма никаква вина за положението, в което е поставен. Съдът уважава неговата жалба. Глобата му се намаля на 50%, защото не той е този, който е управлявал първият път автомобила. Това бива доказано с справка от КАТ. И в следващия момент обаче този човек няма право да си ползва тази отстъпка. Освен всичко останало, понася и разноски, разбира се, по тези дела. Това трябва да бъде оправено, като или има някаква промяна в закона, или естествено отново искаме органите на полицията да се забързат. За съжаление, те не го правят, така че сигурна съм, че има доста хора, които са изпадали в тази ситуация и ги моля да ми пишат лично съобщение. Не винаги имам време да отговарям на коментари, така че моля ви, пишете ми на лично.